Поздравление за сватбата на дъщеря ви и Брус Андервуд. Боя се, че има промяна, отче. Тя се омъжва за един красив италианец, Антони Розано. Какво по-хубаво от една голяма италианска сватба? Антони Розано. Всъщност няма да се омъжва за Антони. Какво? Много жалко. Тя е млада. Някой ден ще намери подходящи. Намери го. Кой? Доктор Пул. Доктор Пул? Ехо! Връщай се в стаята. Изглежда приятен младеж. Защо ще се омъжва за доктор Пул? Едва го познава. Едва познаваше и шофьора. Да не говорим за Оскар пред отеца, моля те. Кой е Оскар? Защо няма да се омъжи за Антони? Антони ще се жени за Териса. Коя е Териса? Вижте, много е просто, но нямам време.